А ти преди с Васко ли играеше по принцип? Вас е прасе за спад, това не съм играл с него. Колко игри направихте на там това, Нула. което играхте? Нула игри. Той аз като му звънах да го питам дали иска да играем. Той спи ми се. Остави да си спи. Даже не знам дали още не спие. Брат, сега най-елементарното тук му спечели много лесно. Да, тук е, да и аз мога да направя 20 000 кавик, брат. Стига бе, треби една помпа, не такова! Flex SMG, най-тъпото SMG в играта. О, ще. Това тук някакъв път не може да стреля, брат. Нямам много добри. Yes! Брат, тук Flex SMG-то ме спаси да не повярва човек. Не, епик помпа! Найс! Помощ трябва ли ти? Не ми трябва. Убили ги? Просто знаеш Това какво са- ми трябва? Виж какво имам аз. Трябва ми Имам помпа. митик. Аз имам епик помпа само. Нямам Добре. друг път. Еми според тебе... Донейтни ми, ако може. Не, базикам се. Аз съм за другия, ти си звъня. Ти си звъня там, Василия. Айде. Бояна, ако има Браво, помпа бе. ми кажи. Ма има... Има някакво... Отключи екзотик. Екзотик помпа ми се падна. Брат. Че аз. Помощ! Брат, много съм крив, брат. А то всичко ще ли бе, брат? Че умрем, брат, че умрем. Аз нема! Сега че се върна. Чекай. Как се върна, бе? О, Рибо май два. брат, намерих някаква помпа. Просто едно нещо ти кажа, рибутвам. А, да. Имам 3 помпи и само един. Айко, брат. Дай ми една помпа, бе, брат. Епик. Да, Имам за епик. Ети. това. Това не му играе, бе. Бот ли? Че аз си намерих легенди. Бот! Тук няма никой. 4 човека. Вече чувам стъпки, брат. О, тук фол демидж, брат. Не. Нямаше фол демидж. Когато аз тук рейдж бейтвам някой.
Те, които трябва да ги убиеме, ги рейджбейт. Бум! Къде е била? Видям. Аз не мога скача, бе. Аз съм нокнал. Къде ме уби? Откъде ме отсейства? Да. Днешка? Лоу. Дай реди. Ти ми каза флоби първо, след това реди, брат. Не, искай да ти кажа реди, а не фуби. Бата, той просто седи тапа вътре в сградата. Аз ще си изям банана. Златта е банани, мън. Може да го изям като миньон. Не става жът като миньон. Жойна ли се вече? Ето ма. Ти ме удряше мене, бе, да ти. Ще те намраза. Брат, пуса. Щупи ли пуса? Ти си много лош. Удряй, удряй, удряй. Екскалибър райфъл е ужасно за мен. Много малко патрони, 11 патрона ли, бе? Това е нещо като снайперка, бе, нещо да идва. Снайпер. Нещо като това. Добре, аз съм Legendary Space. Намерих си. Чей са... Я си намерих. Това не ми трябва. Много хубава баг, бе. Как го оцелвам? Bye, have a good day. О, джобна помпа! Ого! Дъбъл! Как върви убийствата? Малко трудно, защото има много хора, обаче все пак върват до някаква степен. Сега не видно това. Май да не умреш. Не, аз съм на фул хейт и фул шит, брат. Здравей. Чао.
My friend. Hello, my friend. Hello, How Мико! are you, my friend? Бояне, помниш ли Мико? Hello, Мико! И къде играхме? Много. Ого! Минигън, брат. Но. Имам Goldfish, брат. Вау, брат. Трябва да си направя флекс. Имам Goldfish. Ууу. Това е мое, бе! Да, бе, съм ти го кипил спокойно. Аз и без това си имам едно много хубаво оръжие. И което? О, стъпки. Enchanted Plot. Е, тук. Фаа! Бебе! Петро, как си бе? Иди! Бате, много големи ботки има тука, бе. Yes! Let's go! Ботките са много ботки. Реди или какво? Дай поне да се пробваме Crown Victory, брат. Не може така. Да, Може да верно. завърши бе без Crown Victory. Разбираш ли? Crown Victory е ба. Ау, пръста ми. Това имам 54% батерия, не знам дали ще стигне за The Walking Dead. Ти на кое ти го гледаш The Walking Dead? А? На телефона ли го гледаш The Walking Dead? На телефон, да. Нямам като на госпожата по английски HBO Max да го гледам там. Не. Пак го гледам, бе. Аз тук реч бейтвам един и го трескам. Брат, аз се пробва да реч. Не! Изтега. Там ли ще се спускам? Аз там. Пак и то съм пошъл гъмбо, брат. Флекси си джил. Да, защото ти си синята икона, трябва да съм бялата. Джобна помпа. Бата е късметлия, имаш джобна помпа. Не, фолдей ми. Аз все още нямам никаква помпа. Значи, Не работим на всичко друго, но не и помпи вече. Как гледам. Нямам късмет и използвам всичко, което мога да намеря. Трябва да ми вържа беше късмет. плъче точно на по-милото видео. Ого, какъв кил, брат. Бате, тук има две корони. Трябва да взема едната корона, брат. Чакай, ти има. Бате, спавна ми се дошло до мене такова риф. Честно. Всъщност това ми трябва, брат. Това ми трябва и това не ми трябва. Кой ни спектейтва? Чакай, който убих. Този, който убих. Не, и аз убих един. Спектейтват ни ботките, които ни се пават. Да, брат, се възхищават се на нас. Да, и какво като съм на 55 кръв от единия? Ого, то тук не е ботка, който ще е такова, брат, то не е ботка.
Ама... Няма да успея да победим. Предполагам. О, това ме дърпа. Дейм! Това е какъв този скил, който изкарвам сега. Аз съм бот като тези. Брат, аз имам някаква помпа, която като стрелна ме дръпва назад и това е много... Така ли правиш, бе? Гледай са. Опа! Обаче е много малко демидж бил. Къде ме дръпна чак, брат? Гледам, джобна помпа има. Ще я взема само, за да не го оставяме така седи. Брат, аз съм най-голема предател. Тиди! Let's go! Много е лесно! Да, буквално на буза. Аре пак. Защо е толкова лесно? Очаквах, че той няма да е сърва с ботове. Абе, кога ще започнем да играме с истински играчи? Или това са истински са играчи? ботове, това са истински играчи, просто на Блиц елементарно. Блиц просто не могат да играят. Сигурно. И също май не знаят, че могат да се селф-ревайват. Това аз го разбирам току-що. Аз не, защото гледах нещата за новия апдейт, който беше. Ти какво искаш да видиш новия сезон на Fortnite? Искам да върнат старото SMG. А OG помпа искаш ли? Да бе, Flex. Не, как беше това бе? Как беше името на това бе? На това голема помпа. Сега тук ми даде прекалено. Стига бе! Изпивам един чай набързо, да се сбирам. Бояна, ти прибутвам там. Да, идвам! Спомна ли се? Да, ревайвнах се! Чекай! Добре, давай ми помпа, това е това. Само ги руши. Слушай, аз бягам, не мога. Закривах се. Дано не са те убили нещо. Не са ме, колко аз ги убивам, брат. Аз се хилвам, затова не мога да ти помогна много. Аз няма проблем. Брат, какво прави толкова? Искам си слайвам буквално на това, брат. Добре, помпа. Да нямаш проблем, че ти крадах помпа. Брат, аз имам Legendary помпа. Legendary помпа. Митик помп. Па. Да, аз имам митик. Дай се да те са малко срещу някой, брат. Да видим сега къде е това. Готово, видях го къде. Колко късно се прави. Екзотик памп. Окей.
лутва. Бате, не стигнах на време. Не стигнах на време. Той не стреля, бе. А, красиво. Има 20 метра, аз казах мога. Не! Не! Умрях! Please, get my reboot card. Хол, бро, хол, джив. Ще потърпиш още малко. Добре, те вече не са в чисти болица като ботки. Аз казах, че тук няма ботки. Не. Има някакви, които са просто прекалено слаби. Какво ти кажа? Пак ли? Да, още не играя, бе, че ми се спи без това и знаеш, че трябва да гледам сериал. Да, и аз имам и без това 10 минути още. А съм включиш, играете ли Бадема? С Темкича няма да играеме, защото аз 9 часа трябва да се спирам и да си лягам. И аз. На Даскал съм утре. Бояне, и аз съм на Даскал, брат. И познай какво? От един клас на брат. Смисъл. Вау! Аз ще шифа батъл боса за не тръгваме от тук. И аз това правя. Бояне, утре пак си донеса джойстика, ще цъкаме заедно, нали? Не! Ще цъкам с друг. Не, базикам се, няма с кой да цъкам. Аз съм антисоциален. Не, аз. Митик, дуали помп! Дуалик да! Какъв е толкова смет, бе, брат? Бате, много съм крип. Къде си идвам при тебе, брат? Много съм крип. Къде е бебенцето, Бояне? Тук се флекса и криви всички стрелкове, брат. То с някаква помпа нещо. О, дуали помп! Нещо сега. Моя язда ми. Чакай, тук има лъжи, че чакай. Добре, да ми по-хубаво помпа, това е добре. А тека... Опа, още по-хубава помпа. Дуалити, моето е дъбъл. Давай, моята е в дъбъл. Моето е Twin Hammer. Същото имам. То много пъргав е. Нок. То се отказа. Оле, изостави ме това, нямам помпа, нищо. Бата, ма тук никой не знае как да използва помпа, как гледам. Всички ми влизат с... Че в играта има помпа и се ползва от близко. Буквално, брат. Брат, те използват помпите като... такова, като калчука. Те използват помпите като снайпери, брат. Да, бе! Да, брат, защо ми дава някакъв тъп, от който буквално не ми трябваше? Чай са, тук има таблица. Аз сърчвам една лама. Много хубава лама. Са, бе. Не, бе, брат, какво правя? То си нокна. Нок. Чай са. Така, тук има един, който е убит вече. Ара, убивай го.
6 човека. Наши един път И правих един 50, челендж. 54. И 51. Па! Добър. Па, я! Аз ще съм нокнат, май. Я! Let's go! Много бихме една игра заради това! Добре, чао Нешка!